Започва втория клип за днес на Hero Zero. Трансформас срещу Hero. Давай, Трансформас! Двамата лидери в студена битка. Лидера на националния отбор е 66-то ниво, нашия е на 75-то. Така ние ги победихме. Сега ще ви покажа мисията. И получавам 138 монети и 1400 опити на картичка. С автограф. Направя тази мисия. Така. Ще видя някой, който ще да му пратя покана за батерия. Че ми трябва нещо. Да ми намали. Аз не снимам с Fraps, не снимам с таблета, защото не знам как се инсталира Fraps. Малко така да ви покажа. Играя в BG2, защото тук пише. Ще го правя, както беше преди, така, на голяма. Тук отгоре, вижте хора, ще ми се показва, ако знаете как се маха, така в първия клип, но ако не сте го гледали, това да го продам, да взема малко парички. Вижте какво взех в епизод 1. Колан с инструменти, рядане и лепене. Сега е 8 часа и 30 минути. Клип след клип правя. 22 август 2014 година. Аз съм социален топ Зубър 2.0 Deluxe Beta. И довиждане. Аз се казвам Red Remote. Ако искате ме поканите за приятел или влезте в моя отбор, в отбора ми Барса 2. Тук са 6 човека. Лидерът е на... Аз ще ви покажа. Лидерът е на 75-то ниво, Дидо 125 е на 71-то, Обрат 815 е на 9-то, Зодейката 17-то, аз съм на 16-то и Най-Самур е на 5-то ниво. И довиждане хора, това е за днес. Абонирайте се за нас или дайте лайк. Довиждане!